първи път присъствам на изложба, при която можеш да докоснеш картините и наистина човек изпитва желание да пипне това изкуство и да усети още по-силно енергията по този начин. С художник Кирил Якимов си говорим. Всъщност художниците не обичате много да говорите, съм забелязала. Истина ли? Ами да, не обичаме много да говорим, когато поне за картините си. Аз не съм от... Но пък за процеса на правенето на тези картини може би ще си поговорим. Да, може. Докато ги наблюдавах си мислех, вие ли овладявате материята или тя вас, докато работите с нея? Двустранна е връзката. Винаги има момент на изненада. Човек тръгва да прави нещо с боята или въобще с материала, с който работи. В крайна сметка не винаги се получава точно това, което си е представил. Някой път резултатът е изненадващ, било в едната посока, било в другата. Така е, двустранна е връзката. Може би част от трудностите е, когато питат един художник какво иска да каже с картините си, идва точно от този въпрос. В случая аз искам да разбера каква е емоцията, която се крие зад картините. Защото зрителя усеща едно, но понякога художника е вложил съвсем друго. Опитах се по най-различни начини да излеза малко от двуизмерността на картината и затова тръгнах към тези по-релефни, по-пластични неща. Въведах златото като материал в повечето от този цикъл работи и общо взето в тези посоки, нали, са чисто пластичните ми търсения. Има заигравка с понятията повърхност и повърхностност. Може би в това, че се опитвам нещата ми да бъдат една степен по-сериозни и оттам проистича тази заигравка с повърхността, да не се плъзнеме по нея, да по някакъв начин да търсиме различните повърхности, различните пластове. Може би нещо в този дух. Кога открихте, че абстрактното изкуство е именно вашия начин на изразяване? Много отдавна. Аз съм от едно поколение, което в гимназията и в художествената академия все още беше обучавано в естетиката на социалистическия реализъм, който вече сме позабравили. И общо взето от тогава вътрешното ми желание е да бъда максимално далече от него, колкото е възможно по-далече. И разбира се, по пътя на това съпротивление срещу тази естетика стигнах до абстрактното. Имало ли моменти, в които сте се чувствал неразбран, както всеки един творец може би в един момент? Да, имало е такива моменти, имало е моменти, в които съм се чувствал неудачник, имало е картини, които не си харесвам. Всичко това се случва на всеки автор, неминуемо, така че да, естествено. След това излизане от повърхността, да очакваме ли и скулптура следващия път? Ами, не е невъзможно, по принцип. Аз обичам да експериментирам в различни техники, в различни форми, в различни формати, така че нищо чудно да направя и някои пластични неща. Ако трябва последно с една, защото говорим за емоции, тук не за послание в тази изложба, с коя дума или с коя емоция можем да наречем тази изложба? Има известна доза на скрит гняв. Музиката.